Примерно, да. Сакс или без сакс? Кубаса са, кубаса е гляда, за мен. Не дължи нещо само, дето. Значи е тази хармония ти остава, тя ще я добра. Да. Гледам господа като дами, дами като господа. И всеки мисли се само за газа, за газа. Имаш един лав, пи една студена вода. Дава ти студен чай, така да лъжат сега. И така, до кога ще вървиш без смеща? Не, не бой се бе, мой, че ти си звезда. Но до утре в други ден и какво след това? Ако питаш мен, плащам пак торба и везна. И ето пак из квартали по ъглите чекали. Но мечтите не са спрали, ни за миг не разбрали. Мен са оригинални кавали, деца ки ги хвали. Обой чорапи са сандали, времена на скандали. И толкова жадни за слава индивиди. Докът говоря ти си викаш замълчи, замълчи. Искат прожектора силно да ги освети. Но тогава всички виждат, те са точно какви. Ускоряй свой шаг, продолжай игру. Пока планета не спеша, плавно делает круг. Я продолжаю бежать, опережая минуты. Все будет круто. Время было ровно два. Стало икс, Дим, Чуира и Иван. Мутим микс, мы на студии внутри. Время три, новые три. Нас качает этот бит. Мутим фит, по-болгарски говорит Димчо в ритм. Эй, бастарда, дай мне пять. Время пять, время вспять. Догадай, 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 догадайся. Загадай, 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 загадай. Все, что хочешь с тобой пройти.